И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Украинският президент Володимир Зеленски е в Съединените американски щати. Той ще представи пред Общо събрание на ООН и въпросния план за победа. Какво включва той, какви ще бъдат реакциите, нагласите, какви са към момента и евентуалните му срещи с двамата претенденти за президентския пост, Доналд Тръмп и Камала Харис. Всичко това обсъждаме заедно с Весела Чернева, заместник директор на Европейския център по външна политика. Здравейте, госпожо Чернева. Благодаря ви за приятната покана. Може би да започнем от това какво включва този план и след това да стигнем до евентуалните срещи с Камала Харис и Доналд Тръмп. Какво ще представи Зеленски? В своето обращение с нощи, той записва всяка вечер или когато има нещо важно да каже, такова видеообращение, той така подчерта три пункта. Единият беше продължаването на доставките основно на противоракетна системи за противоракетна отбрана за Украйна, тъй като стратегията на Русия през последните месеци е да атакува гражданска, не военна инфраструктура, основно енергийна инфраструктура и над 75% от енергийните мощности на Украйна на практика са разрушени. Тоест, ако това продължи, след още един месец няма да мога да може да има и подаване на ток в градовете. Така че това е много важно за Зеленски да получи повече противоракетна отбрана. Втория голям акцент е дипломатически усилия за убеждаване на Русия да участва в разговори, тъй като на този етап Путин казва, че няма интерес. И въобще, ако целта на Русия в тази война е да унищожи държавността на Украйна, то тогава идеята за мирни преговори е много трудна, ако нали, продължи по този начин в като такъв непрекъснат конфликт. И третата, според мен, важна теза е тезата за това какво означава победа в очите на украинското ръководство. А това е, и това според мен е най-трудно постижимото, елиминиране на възможността след 2 или след 5 години Русия отново да започне война. И всъщност така наречените гаранции за сигурност могат да имат най-различни измерения в най- да кажем, простия си вид, това могат да бъдат, това може да бъде членство или покана за членство в НАТО. Много се говори дори за така наречения западно-германски сценарий от времето на, да, на студената война, когато на Западна Германия се осигуряваше някакъв тип отбрана, включително и на терен, така че да може страната да продължи да съществува. Друго се замислям аз обаче през тези три етапа, три точки, които се съдържат в плана за победа на Зеленски. Как ще се справи Украйна с заявката пък на Русия, че при евентуални преговори окупираните територии си остават в ръцете на Путин? Това е именно част от този така наречен западно-германски сценарий. Аз за това го споменах. Аз не съм сигурна, че това е и разбирането на Зеленски. Зеленски на този етап казва, че иска да си отвоюва обратно териториите, които в момента са окупирани, включително и Кримския полуостров. Докато такъв един сценарий би предполагал не признаването на руската окупация, но все пак да теглим чертата и да кажем на този етап тези територии не могат да бъдат, не могат да бъдат контролирани окупация. От Украйна. За сметка на това Украйна получава гаранции за цялата останала територия. Да видим дали това би било приемливо обаче за Зеленски, защото той отхвърли едни такива планове за преговори, които бяха предлагани. Мисля, че от Китай в 12-те точки. Да, но китайските 12 точки не даваха никакви гаранции за сигурността на Украйна. Тук казвате,
Тоест, новото са гаранциите. Това е според евентуално... мен огромната разлика. Да. И за Украйна това е най-важно. Ние правихме едно проучване на терен. Европейския съвет за външна политика. Правим периодично проучвания в страните от Европейския съюз. Този път включихме и Украйна в него. И попитахме включително дали украинците са склонни да приемат тези окупирани територии като някаква част, която временно те не могат да контролират. И отговора на всички беше не, или на огромното мнозинство, но също така имаше много голямо и дори още по-голямо мнозинство за идеята, че националният суверенитет, ако той може да бъде опазен през членство в НАТО, то тогава... Да, това би било по-важно, отколкото окупираните територии. Добре, къде са обаче нагласите в случая на Съединените американски щати, защото те до момента продължават да не позволяват на Украина и на Зеленски, на ръководството на Украина, да използва конкретното въоръжаване с далечен обсег, за да атакува в дълбочина Русия. Сега имаше една акция в Курския район, но ако оставим нея в страни, това е твърда позиция на Съединените американски щати. Запада също сякаш все повече гледа към постановяване на примирие и водене на преговори, отколкото продължаване на войната. Да, ами всъщност, според мен това е част, тази тактика на Зеленски е част от така инструментите за принуждаване на Русия да седне на масата на преговори. Защото всъщност всичко това, което ние си говорим, може да стане единствено и само ако Украина и Запада имат достатъчно силна ръка, така да се каже, че да могат да накарат Русия да седне, да разговаря и да направят някакъв план за примирие поне. Тоест, в момента не изглежда, че наистина Путин е склонен на каквито и да било разговори и цялата идея, че мир е възможен, тя се опира именно на готовността на Запада да подкрепи Украина, включително и в такива тактически решения. Така че, според мен, може би около американските избори или след американските избори, ние можем да видим някакво раздвижване по този въпрос. И в зависимост от това, кой спечели битката за Белия дом, ако това е Харис, да видим наистина и отправяне на покана към Украина за членство в НАТО в, разбира се, по-дълги периоди и ще става дума за... Но като стъпка за конкретна заявка за тяхно членство, казвате, Харис е кандидата, който би направил Или поне нейния избор ще даде възможност на Байден в останалите месеци до края на неговия мандат да започне консултации за такава покана. Да, ние знаем, че това е дълъг процес, не е толкова бързо, както споменахте. С ратификацията трае поне 3 години в най-минималния вариант. За да се достигне до пълноправното членство. За да се стигне до отправяне на покана, да. А до отправяне на покана? До отправяне на покана и до членство. Да, след там вече става бързо, казвате, като се отправи покана. Разбрах. Благодаря ви много. Интересна прогноза направихте и ще ви поканим отново, когато видим развръзката, защото тя предстои е почти след малко, образно казвам. Да. Ноември месец ще разберем какъв ще бъде изборът на американците. Същевременно, сутринта си говорихме с кореспондента ни Ясен Дараков от Съединените американски щати, че темата за войната в Украйна, която Русия води, сякаш изобщо не е сред приоритетните за американците, но пък е важна за държавните глави. Външната политика никога не е била част от американската предизборна кампания. За американците тези неща са много далечни, но кой ще влезе в Белия дом, ще има значение наистина най-много за войната в Украйна и може би за нашия балкански регион, тъй като там също има големи разлики. Благодаря ви много за този разговор. Изпращам ви на живо от студиото и държим връзка, както се казва. Ще следим и новините от Общото събрание на ООН. Уважаеми зрители, в емисиите на новини